Нинджито, епизод 1. Завръщането на Надакан. И здравей, господарю, здравей, Скуифи! Още ли си добър в пилотирането? Ами, дай да видим. Добре, още си добър. Да отиваме при нинджите. О, не, кой изчезна? Някой има ли идеи как да го спрем? Ой, ти си първи. Ами да пресъздадем унищожителя и да погубим Надакан. Още идея. Да пресъздадем върховният лорд. Не. Зейн. Някой да го занимава, докато му вземе меча и да се ударя и да спася Кол. Отлична идея. Да я направим. О, не! Усещам промяна в баланса. Клонин! Да, сенсей! Надакан е свободен. Трябва да го победим. Но трябва първо да се съюзим с нинджите. Добре, да отиваме при тях. И запомни, както желязото остри желязо, така учителят остри ученика. Да, сенсей. Нинджи, трябва да ни помогнете. Защо? Надакан се е завърнал и сега е много по-силен. Той е заловил и Кол. Трябва да ги спасим. Ние вече имаме план. Трябва някой от нас да го разсейват, за да му вземем мечът и така да го ударим и той да влезе в